И така, приятели, продължаваме нашето турне в Монтреал. На следващия ден. Вчера бяхме в Биодом и в ботаническата градина. Беше много яко. Днеска ще прегледаме стария град в Монреал. На път сме. Не сме далече. Ето ги и другите приятели. И така, ще покажа леко даунтаун. И като стигнем в стария град, ще очаквайте ново видео или продължение на това видео. Така, приятели, приближаваме към старият град. Ще ви покажа реката. О, да не, Виенското колело е там. И така. Ето го. The Old Port. Има яхти, има Виенско колело. Америка и Канада. И така. Трябва да намерим начин да слезнем. Ама нататък ще е. Не. Смила една идея. Се скачаме от тук. Добра идея, но неосъществима. И така, приятели, очаквайте ново включване. Скоро е там има. Не сме ходили чак тук до тая статия. Така, приятели, ще сме в стария град. Виждате, няколко сгради, забележителности. Дани, дам тачен. Не пипай нищо, приятел. Виждате, доста е приятно. Ето го и батко ви с селфи стика. Върви си, не му пука. Както почна коронавируса, обаче се напълни с битници навсякъде. Битник до битник. Да, ще ги видите. Ето ги. Номер 1. Страшни. Хайде, Дани. Виждам един пиратски кораб, приятели. Да, не виждаш ли пиратския кораб? Виж пиратския кораб. И Виенското колело. Така че... Да. За всички, които се оплакваха, че има Виенско колело на центъра на Пловдив, извинявам се, но ето вина, има и в Монреал колело. И според мен те са готини. Така. Айде да пресичаме.
Приятели, ето го пиратския кораб. Гълъби. И така, следен път. О, зиплайнинг. Найс. That's zipline. I'm gonna kill that guy. Добре, приятели, чаквайте включване. Така, приятели, виждате, езерото, ще отидем от другата страна. Виж пиратския кораб как има примеждия, гледай как се катерат хората. И така, тук отиваме към пристанището. Еми не, той е специален сега, той е за възрастни, виж как правят препятствия. Ти не си толкова голям, че още. Иначе е супер култово. Така, приятели, се отидем до Виенското. Ето го Дани и мама. Дани е много бавен. Доста чиста вода. Виж, едната кабина там най-горе, където е с кабината на Виенското колело е с стъклен под и те гледат долу, но е само една или може и да са две, ама за кого е това? Сега, приятели, виждате, Виенското колело е огромно. Oh, sorry. Yeah, they don't have the... Даня? Тук не можем да влезнем, но отстрани не са часанина. Искате ли там да ходим или да ходим там?
Ето, Дани ще се качи на този влак. Дядо ти Данчо оправяше влакове, като работеше на време. Кажи, дядо Данчо, аз ще оправя този влак. Дядо Данчо, аз ще оправя този влак, като се правим на крана. Да. Ловичка ще му хареса и на него. Да, си мъжка. Тук беше тук, ще му хареса. Are the two of us? Do. We can go? Can do in $5 $10. In the 2 weeks, you need the proof of the vaccination. Oh, we have them. Not yet, so you can start in 2 weeks. Okay. Okay, you go in the front or in the back? Не искаш да ходиш тук отпред, бе? Whatever. Айде, избирай. Махай, Дани. Тамо ти е най-добре, защото нямаш покрив. И? Как е тук? Готино ли? Кабинка ми. Лели, приятел. Не. Добре. Той ти е много голям. Ето ни. На влака. И така, Дани, тръгвате. Махай ми. Така, пътешествениците продължават с влак. Аз ще изчакам на сянка тук да се върнат и да ги снимам. Папайра. Зиплайнинга върви здраво. Както и водните колела. Ето го влакчето там в далечината. Дани е отпред и е много щастлив. И така влакът пристига. О, коста. Правят церемониален кръг. Дани ми маха. И така завършва нашето пътешествие. Тук с влака отиваме към големите лодки.
другата страна, в другата. Как беше, Дани? Хареса ли ти? Айде, прескочи. Кажи, хареса ли ти? Да. Да, дезинфицирай. Чакай да снимаме тук да видиш това. О, найс. Супер найс. Идвай сега. Така, приятели, вървим към пристанището. Има цирково шоу тук. Виждате някои доста приятни лодки. Не, това не е тук. Пристанището. Големите лодки са от другата страна. Корабите са от една страна, но тук казвам за лодки. Големи яхти. Елате насам, айде. Няколко доста приятни возила. Това е огромно. Така, приятели, като стигнем до голямото пристанище, ако има крузшип, ще ви го покажа. Така, приятели, тук разни парададжи, кофеят. Ако не знаете, това е Сен Лоренс реката, която отива чак до Хъдсън Бей и от Хъдсън Бей се влива в Атлантическия океан. Така че тук всъщност идват круиз корабите. Ето го порта. И така. Да, за съжаление, приятели, няма круизи този път. Може би коронавируса афектира почиващите и не ползват много круизи. Обикновено ето тук паркират. И ето там
в далечината съвпада, има врати и пътници слизат. Приятно езеро. Те тук бяха, майчи. Пък или може би от другата страна. Ще проверим и от другата страна. Дали не бяха. Вече съм забравил. Виждате там горе, на сградата. Едно много приятно патио. Точно е там. Така, вървим си из Монреал и се наслаждаваме на хубавото време. Вече е септември. Лятото почти свърши. Беше чудесно лято, приятели. Направихме доста неща, за разлика от миналото лято, където имаше голям страх покрай ковида. Да ви покажа центъра. Сгради. Да, малко се натича боя. И това е за сега от мен, приятели. Така, приятели. Намерихме място, където може да вземем по едно перие. I'll have the pomegranate, please. I can't hear you. Sorry. Can I have the pomegranate? Yeah. Thank you. И така, приятели, free drink. Ще го пробваме и ще разберем дали си заслужаваше този дринк. Refreshing. Това обаче е с кофеин, енерджи дринк. Малко ме притеснява, тъй като аз от доста време пия без кофеиново. Хайде, чао, приятели! И така, приятели, виждате тези шлепове. Интересното е от другата страна тези сгради, които имат много странна форма. Не знам дали ще можем да ги заснемем както трябва. И така свършва нашето пътешествие тук, на порта. Сега ще разгледаме и старият град. Така, тук съм малко
на високо реших да ви покажа тази прекрасна гледка. Така, приятели, влизаме в Старият град. Да, трябваше да намерим сега тук някъде изкъпанчето. Както виждате, тук цялата улица надолу е пълна с заведения. Ние ще отидем до катедралата. Както виждате, това е Капана дистрикт, приятеле. Дани? Камерата, искам да ни го слушам това. Тези скутерчета там ми харесват. Ще видя каква марка са. Да ги проуча. И байк просто пише. Идвайте от тази страна. Така, приятели, навлизаме в дълбините на Монтреал, Стария град. Ако не сте били тук, задължително ви го препоръчвам. Много е приятно. И автентично. Както виждате, както преди малко казах, Капана дистрикт. Не знам къде ще пресечем да стигнем до катедралата. Но нека да вървим тук, е така, да разгледаме. Като вървите из Стария град в Монреал, той продължава да разкрива пред вас чарът си. You're welcome. Hey, buddy. Don't dance. No. Мисля, че от тук ще успеем да се внедрим в катедралата. Приятели, още градинки и приятни неща. Но ето тук е катедралата. Която е огромна, но ще ви я покажа отпред. Там е където е интересното. Така, приятели, вървим към моето Порше, както го виждате. Много ми е удобно, карам го вече година и половина. Ето. Но за сега ще стои тук, в страни на църквата, тъй като ние все още разглеждаме. Но това е моята нова кола.
Всъщност вече не е нова. Вече е една година и половина. Виждате това депаньор кафе. Много е хипи. Много е хип. О, една китайка кара Мерцедес. Това е много страшно. Китайците са най-лошите шофьори. И така. Ето е катедралата. Хайде да пресичаме, имаме 4 секунди. Виждате на площада, доста голямо развитие има. Мезеняв. Така, приятели, стигаме до едно много приятно място в Монреал, Стария град. Този дистрикт тук е пълен с заведения. Хайде! Батко ви е запивал тук с бири много пъти. Аз сега да видя кой ще яде сладолед на Ben & Jerry's. Мисля, че Дани ще се върне да яде Макдоналдс. Да му купим, ние ще отидем да вземем Ben & Jerry's. А, не. Какво иска Дани? О, има и засядане. Може да се... Да, Ben & Jerry's. Доста хубав сладолед. Сигурно ще ни отрежат главите, но дано да си заслужава. Къде е? О, мистер! Ма там има и сладоледи, между другото. Искате ли да влезнем да видим? Да, ще пробваме тяхни сладоледи. Може би ще е по-добре от Ben & Jerry. Я да видим. О! Има бе, има, аз знам, че има. Това едно и също менюто в цяло. Слагайте маски. И така, приятели, влизаме в Мистер Пафс. Ще се видим след малко. Айде, Дани. Върви с мене сега.
И така, приятели, съдбата реши, мистер Павс не е отворен, така че ние отиваме на Бен и Джери. Какво се казва Бен и Джери? Не знам. Другото се казва Том и Джери. Том и Джери, а тук сме при Бен и Джери. Бен и Джери? Не, какво изберете? Окей, Дани. Ето го, нашия приятел, гризка сладолет. Ще изчакам мистер Пъв да отвори, да си вземем малко звет. Дани, как е сладоледа? Много добре, айде гледаме го. Ще се усмихнеш ли на камерата? Не, лапка, я си гледа. Аз ще чуя да погледна тук. А look at this one. Кое има тук? This is enough. I'll be happy. Забавляваме се на Макс. Ето го моят младеж тама. Това е физиономия. Мами е в този другата сладоледаджийница. Тук има карикатури, шаржове, Доналд Тръмп, Чарли Чаплин, Елвис Пресли, Арнолд Шварценегер. Те отгоре много и не ги знам кои са. Лучано Павароти, мисля, че е интересно. Дани, ела при мене. Дани? Ела видиш един фонтан. Yeah, exactly. Доста приятно. Така, приятели, времето е страхотно, забавляваме се много, We haven't been on this street. Let's go and see. продължаваме нашето пътуване. Преди са караш тук на тази улица. Виждате Капана дистрикт. Али Баба. Монтреал Путин. Чувстваме се страхотно, забавляваме се. Дани изяде 2 сладоледа, по-точно втория не можа въобще да го изяде, твърдихме го половината. Чудесен ден, приятели!
Стария град е фул. Короната се разпространява. Дано да не я хванем. Това сме ние с нашите приятели отзад. Да пресичаме и нас да не освиркват. Дайде! Санци! Пак сме в стария етап на пристанището. И така, приятели. Обиколихме почти всичко. Не записахме всичко, но че това е за сега страхотен ден. Така, приятели, реших да ви покажа тази лодка, която е превърната в ресторант. Не мисля, че вече се движи. Всъщност е спа. Това е някакъв спа клуб. Хората си правят густото и така. До скоро, приятели! Така, приятели, седнали сме на това много релаксиращо място. Ще пинем по една бира. The waitress is gonna kill us. All of these cocktails actually sound so good. Yeah, they do, right? When I read about it, it was like flying like I've been thinking about espresso for a long time, so I think, look at this guy. Who made this guy? I think he needs to stop fast too. Dude, I think you're gonna kill your data. Would you like to get some kind of a something for anyone? What do they have? Well, they have. We can get some hummus, some kopanisti, which is feta. И така, приятели, ще изпием по една студена бира и ще се махаме. Oh yeah, so you see there's like dips.